Добрата домакиня се познава по нейните помощници в кухнята. Емайлиран тиган с незалепващо покритие за 16,99 лева. Комплект от 5 тенджери от благородна стомана за 139 лева. И фритюрник с студена зона за 69 лева. Добрите домакини разчитат на Lidl. Заслужава си. Бъди там, където са всички и споделяй. HTC Desire 300 е с двуядрен процесор и операционна система Android. За да анализираш всеки детайл, да имаш пълен контрол и да не пропускаш нито миг от важните за теб неща. Вземи HTC Desire 300 само за 7,90 на месец с абонаментна програма от Global. Германус. Само попитай. При простуда и запушен нос винаги може да разчитате на Муконазал Плюс. Благодарение на уникалния си състав той бързо отпушва носа, като предпазва лигавицата от изсушаване. А комбинацията от ментол и евкалипт осигурява дълготраен успокояващ ефект, за да дишате наистина свободно. Муконазал Плюс – силата да дишаш свободно. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 6 години. Съдържа трамозолинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Открийте най-доброто от Zayas. Новият Supreme Selection. Единствената грижа с технология за клетъчно възстановяване. Регенерира косъма в дълбочина и запечатва повърхността.